Здравейте! Днес ще надникнем в света на един от най-универсалните продукти в кухнята – яйцето. Ще разнищим всичко, от структурата му до хранителната му стойност. И това не е просто поезия, нали? От хилядолетия яйцето наистина е било възприемано като нещо много повече от храна. Като символ на самия живот, на основните елементи. И така, нека да започнем от самото начало. Сигурно сте се питали. Има толкова много птици, които снасят яйца, защо точно кокошето е абсолютната звезда в почти всяка кухня по света? Оказва се, че си има няколко много конкретни причини за това. Добре, за да разберем наистина за какво става дума, трябва буквално да го разглобим. Хайде да видим какво се крие по черупката, слой по слой. На пръв поглед, яйцето изглежда съвсем просто, нали? Но всъщност това е една перфектно конструирана система. Всяка от тези 5 части, които виждаме, работи в перфектна хармония с останалите. И всяка има абсолютно ключова роля не само за оцеляването на зародиша, но и за това дали нашите кулинарни творения ще се получат. Ето един малък трик от професионалистите. Следващия път, когато взимате яйца, обърнете внимание на черупката. Ако повърхността е леко матова, а не лъскава, това се дължи на един тънък защитен слой, наречен кутикула. И това е почти сигурен знак, че яйцето е съвсем прясно. А белтъкът? Той също не е просто белтък. Всъщност се състои от 2 слоя. Един по-рядък и един по-гъст. Именно наличието на този плътен, вискозен вътрешен слой е това, което ни подсказва, че яйцето е по-прясно. А в сърцето на всичко е жълтъкът. Той не просто плува свободно, а се държи точно в центъра от едни финни протеинови нишки. И тук имаме още един професионален индикатор за качество. Колкото по-висок и стегнат е жълтъкът, толкова по-прясно е яйцето. Значи нека да обобщим как да познаем прясното яйце само по вида му. С времето въздушната камера вътре става все по-голяма. Защитният матов слой на черупката се изтрива и тя става лъскава. А жълтъкът, той губи формата си и се сплесква. Просто, нали? Добре, разгледахме анатомията. Но сега идва наистина интересната част – химията. Нека се потопим на молекулярно ниво, за да видим какво всъщност превръща яйцето в този незаменим, универсален продукт, който познаваме в кухнята. Като погледнем тази диаграма, веднага става ясно. Яйцето е предимно вода, почти 75%. Но истинската магия идва от останалите проценти. От уникалната комбинация между протеини и мазнини. Точно тя му дава всички тези невероятни кулинарни свойства. И ето тук виждаме ясното разпределение на ролите. Белтъка е почти чист протеин, разтворен във вода, идеален за създаване на обем и структура. А жълтъкът? Той е истинската хранителна централа. Пълен е с мазнини, витамини и, което е много важно, с вещества, които действат като перфектни емулгатори. Чудили ли сте се някога как точно белтъкът се превръща в пухкав сняг? Ето я тайната. Всичко се дължи на няколко специфични протеина. Овоглобулинът е този, който позволява да се образува пяна, а овомуцинът я прави стабилна, за да не спадне. А сега нещо изключително важно за всеки, който готви. Вижте как белтъкът се променя с температурата. При 60 градуса започва леко да се стяга, при 65 вече видимо се сгъстява, а при 70 градуса е напълно твърд. Познаването на тези точни граници е ключът към перфектната текстура. Добре, до тук с науката в кухнята. Нека сега да видим как всичко това се прилага в професионалния свят, как се окачествяват яйцата и как се преработват за нуждите на хранителната индустрия. Разделението е много просто, но и много важно. Яйцата от клас А са тези, които намираме в магазина. Те са пресни и предназначени директно за консумация. Клас Б, от друга страна, са яйца, които отиват за преработка в хранително-вкусовата промишленост, за направата на други продукти. И в рамките на този клас А, яйцата се сортират по грамаж. Тази стандартизирана система е абсолютно ключова за професионалистите, защото гарантира постоянство в рецептите. Когато една рецепта изисква яйце размер L, се знае точно какво количество се влага. А чували ли сте за меланж? Това е един от основните продукти в индустрията. Представлява просто хомогенизирана смес от белтъци и жълтъци в тяхното естествено съотношение. Обикновенно се пастюризира и замразява. Така се осигурява удобството на целите яйца, но в течна, готова за употреба и много по-трайна форма. Ако меланжът е удобство, то яйчният прах е върхът на консервацията.
Чрез процес наречен спрей сушене, течните яйца се превръщат в прах с изключително дълъг срок на годност. Това превръща един бързо разваляващ се продукт в стабилна суровина, идеална за мащабно производство. И стигаме до една много важна и често обсъждана тема – хранителната стойност на яйцата и, разбира се, вечният въпрос за холестерола. Защо яйцето често е наричано пълноценна храна? Ами защото съдържа един почти перфектен хранителен профил. В него има всички незаменими аминокиселини, които тялото ни не може да произведе само. Освен това, е източник на полезни мазнини, на витамини като А и Е и на важни минерали като фосфор. И ето я цифрата, която е предизвикала толкова много спорове през годините – 215 мг. Това е средното количество холестерол в едно яйце от около 55 грама. И когато го поставим в контекст, сравнявайки го с други животински продукти, е факт, че концентрацията на холестерол в яйцата е значително по-висока. Но, и това е много важно, съвременната наука гледа на нещата по малко по-различен начин. Оказва се, че наситените мазнини в диетата ни като цяло повишават кръвния холестерол много повече, отколкото холестеролът, който приемаме директно с храната. За повечето хора на умерената консумация на яйца всъщност има минимално въздействие. И така, стигнахме до финала. Нека завършим с един въпрос за размисъл. Яйцето – просто храна или всъщност една сложна природна технология? От биологичната му структура до индустриалните му приложения, това скромно на вид творение на природата е може би едно от най-универсалните и гениални неща, които познаваме.